и здравейте хора, днес играем една бабичка с моята приятелка. Кажи здравей на хората. Здравей си, ако правиш ма. Защо се стараш, че може и момчетата ме гледат? Айде сега да Не ме интересува. Какво стана? Най-накрая. Трябва да намерим мръзливите Бисквити? Да. И ще се пусне да се трябва да ги намерите. Беше и на луковите ръце. Но с Е беше трудното ли? Чакай, няма че С Е. Окей, значи изи. Ааа. Взема много забавна. Доста късно. Хай, гор. Много рано. Помисля, че ти беше на бабичката туалетната къса. И аз също как. Горе дака и да ме фани. Бе да, и аз също. Бе не там. Тук. Бе не там, момичи. Тук трябва да си намеря ключи. Там е бабичката. Give me the poop. Не дей да кажеш, че знаеш Бейонсе, иначе може да... Що? Как? И се много скъпа. Много се къпа. Просто разминаваме ни. Аз съм тъпата, пък ти умираш. Ама, забравя. Падах Тук може да отидеш, айде. Ама, да, колко си умна. Всъщност, Затова, ако аз се обърна очите, виждам мозък. Хай, гор. Обаче нямам място за... Що там на ес? Копре! Бъде цяло докато се почута. Защо вместо ес? Бъде да задоди жената. Петра? По-давно мозък е на математика. Мозък по математика е много бърз. Ха-ха-ха-ха, кошоката колко си, ма! Вижте колко бавно идва. Ха-ха-ха-ха, не може да влезе. Защото тук само пиши, там взем друго нещо, но не и ес. Какво ще им попречи на едно С накрая? Ама, ти... Да. Може да я видя. Ама не може да пише. Спръс. Това е една се доди по-бавно бабичката си. Ама, виж, аз скучих така, пък. Айде, ама ти тук не си бава, че ме оплаши, като тук си. Не скарах с тия ангелите. Направо. Тук пък на другото има мишка, която е трази, като си го забравим. Тук няма мишка. Само когато натискаш на Х, на мишка. Да знам. Мега изи, ако мреш тук. Тук що го казах, че ако мреш тук. Да чакам. Айде да се изчакваме, защото иначе клипчето няма да може да се скачи. Айде! Прашенки, имам такава вкъщи. Аз пък имам Ти не си. Имам такова в химикала ми. Аз имам такова с усмихнатите. Give me the cookies back! Чай сега не ме пита. Чай сега не ме пита за пицай. Мина вече дядо ги. Бе да, вече ги дядо. Патко, бягай от кама. Бягай от кама, баба Кранушки е грозно. Той е баба Кранушка, само че като млада. Радо съм, че е фист. Ето го. Много гално съм късно. Къде си му? Тук си. Ади. Аман тя хърка. Колко е тебе? Аз не хъркам. Хъркаш. Не хъркам. Хъркаш. Не хъркам. Хъркаш. Бе не хъркам. Къде ти летиш ли? Да, не съм. Аман ти летиш при мен. Ковица!
част ти беше по-първа, сега съм по-първа. Да. Защото аз забрах. Не, нещо само забрах. И хора, абонирайте се за канала и си видях статистиката. И що ли сте абонирали? Ако не абонирате, ще съм под леглата ви. Да, и ще дойде на читовище. Аз съм читовището. Аз съм на 20 класа, ако си висят хората. Ще последвам името. По-хубаво не. Ей, беба биха. Кушо. Не знам какво скоро се звук. What the fuck? Ти гледала ли си? Чувството дете. Знаеш ли как? Следвай. Bro, what the fuck? Bro. Ама, стигнах до тука. Сигма, бой! Стигнах. Много е Сигма. Бабичко, къде си, ма тъп бабичко? Знаеш ли, че моята бабичка е по-хубава? И е по-красива и по-хубава и по-хубава коса има от тебе и е по-млада. И по-бавна повече от тебе. Ама намери го. И тя даже списа с очалата и не си ги губи. И на бабичката, бащата още не се върна с някой. Тя отишъл преди 10 години съм ляко. Сега че се надлача, Няма да, поне на 50 аз баба. Преди да умрах, ето и да съм. Копира баба Грени от 2. Бе, да, копира! Що я копираш, бе? Защо да копираш без? Ама виж сме една в друга и как сме. Виж човечеството си, мисля ти. Пробва Роузи боли. Лов на 20%. Аз съм на 69. Кой е ако аз не се Яко е, знам как се чувстваш. Имаш ли зарядно? Не, няма живеем без зарядно. Как очакваш да имам 69%? Помислях, че ще падна. Имам зарядно. Окей. Хората и края, аз отказах. Що ако ти направи бабичката крутата? Ама вижте, аз победителката, кой да прави? Аз си кир колко пърсука е направя. Паси пърс. Кома? Ко? Аз съм малка. Комарка. Комар. Имам домашни любимци в България. Какви? Комари. Ама аз по принцип преди имах котка с домашен Ама, какъв кот? бяло и с такова. Предвър. Не, може, шегувам се. Шегувах се. Имах само една котка, която ти беше моя, а ми беше дала Вилта. Пътовчетка. Ама дядката там, дето отишъл преди 10 години. Между другото, аз бях снимала такова клипче с свира. Знам къде е свира. Само се казвам в това името. Що ма? Не знаем, а как се прави? Нали сме приятел? Да. Да сме му забравя да... Да, тя, ама ето събра. Дали мога ти да го направя? Аз си помня клипчетата му. Забравя. Не дей да слушате на хейтерите, забравя. Минус Мирая. Между другото, Мира, ако гледаш това клипче, моля да кажи... Брат ми да блокира, извинява много, Мирая. На Snapchat. Та ти можеш пак да я намериш. Та, Мира, защо обръщаш в Snapchat на хейтерите?
им обръщаш внимание. Кой ти пука? Виж Анди Студио, как оцеляха без да им обръщат внимание. Така че иди и добре. О, хора, айде, чао, предавам се. Този микрофон, тук, какъв микрофон мога? Този седялка тук е много стара и да. Така ще има втора част и бай.